Какво щяхте да направите, ако продавахте нещо и някой ви предложеше цена, която е далеч под неговата стойност? Със сигурност нямаше да приемете тази цена, нали? Тогава защо да го правите в Betfair? Ако не сте съгласни с коефициентите за дадена игра, вие можете и трябва да поискате по-добри. Това автоматично означава, че имате много по-голям шанс за успех в залозите си. Всички залози, направени в Betfair, трябва да се разглеждат и от противоположната страна, тъй като Betfair е борса за спортни залози. Освен това, коефициентите ще се различават и заради това, че всеки човек ще има различно виждане за това как ще се развие дадено събитие. Но да се върнем на примера с вашата продажба. Вие продавате нещо и искате определена сума за него. Винаги ще се намери някой, който ще се опита да ви убеди да го продадете на по-ниска цена. Обаче вие знаете какво продавате, а то струва повече от това, което купувачите са склонни да дадат. Така че не отстъпвате и отстоявате исканата цена. Евентуално, те ще я приемат и вие ще останете доволен, че сте получили заслужената цена. Betfair работи по същия начин. Това е пример на залог от мач от Премиършип между Арсенал и Суонсия. Направили сте своите анализи и смятате, че Арсенал ще спечели с 2-0. Обаче, когато отидете да направите залога си в точен резултат, не сте доволни от предложените коефициенти и ще се опитате да получите по-добър коефициент. Обикновено натискате синята кутийка, намираща се до 2-0. Така виждате най-добрия коефициент, достъпен в момента, който е 8, при максималната сума за залог 42 евро. Ако направите залог от 20 евро при този избор, ще спечелите 140 евро. Обаче вие не харесвате коефициента 8 и смятате, че трябва да е поне 8,8. Добре, просто направете залога си в Betfair с този коефициент и вижте дали някой ще го приеме. Това е чудесен начин да получите по-добри стойности за коефициентите, тъй като ще направите залози с коефициенти, които смятате, че са справедливи. За да промените вашите коефициенти, просто трябва да натиснете синята кутийка, за да заложите за 2-0 на Арсенал. След това променете коефициентите в заложи раздела. Тук ние сме използвали 8,8 като коефициента, който искаме да поставим. Натискаме заложи и потвърждаваме залога. Както можете да видите, вашия залог сега е изпратен към борсата и ще изчаква с непосрещнат статус, докато някой не реши да го приеме. Понеже вие се опитвате да заложите на 2-0, Betfair трябва да намери противоположно мнение за този залог. Ето за това, в този пример, заложените 20 евро за при коефициент 8,8 сега си седят в колонката отцветена в розово, чакайки някой да отговори с срещу. Когато проверим няколко часа по-късно, можем да видим, че сме успели да поставим нашия 2-0 залог за Арсенал, направен при далеч по-добри коефициенти от тези, които са били предложени първоначално. Един опит за малко по-добри коефициенти на тези залози ще ви донесе допълнително 16 евро. Обаче, ако вашият залог е все още непосредствен, след като сте проверили отново, има различни варианти, които можете да използвате. Благодарим ви, че гледахте това видео относно поискването на коефициент. Вижте и другите наши клипове, за да разберете как да извлечете максимума от вашата игра в Betfair.